И здравейте хора, аз съм Алберто, днес съм тук с едно ново видео, където ще играем Brawl Stars. Както виждате, ми трябва One Cup, за да станат 12 000 купи, ще ми даде 80 кредита. Както виждате, събирам за Драко, после събирам за Кроу. Най-вероятно може да се каже, че ще имам 3 легендарки, ако нещо не стане с играта. Както виждате, вече имам един, който е Спайк. Сега трябва да играем с Грей, не знам как се казва, Грей или Грайли. Чайте, сега ще му видим. Грей. Да, с Грей. И така. Също така трябва да изиграем ето това. И ще отворим ниво. Не, по-скоро трябва да изиграем това и това. И после може би ще играем това, след това това, после това и това. Ай, ще видим. Да почваме. Сега и сега. Ще видим дали ще спечелим. Тук играя с ботови, защото не искам да се падна Грей. И от Митик Стар Дроп, Митик Герой. Вече имам 40 броя, преди имам 35 или там някъде. Както виждате, Грей може да го дигна на 15 ранки. После ще дигам сам или Гром, защото Гром е на 15 и мисля да го дигам на 20 и някой, за да приключи с него, а пък после ще дигаме сам. Това е много добре. И затова. Ой, уме, помче! Опа! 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 Оп! Чай, ще ме убият! Браха! Както винаги. Сега. Прогреса на играта! Ай, влез! Прогреса на играта, ние сме най-много. Още 3 отбора. Какво спам, бе? Опа, оп. Yes, come on, baby. Ай, сега да... Това е вероятно, че спечелим. И да, така. Стартоп! Епик! И така вече 12 000 купи! Айде, нашите! Така виеме за Драко. 12 000 купи! Ванката и Борис играят. Борис ще се иде, Калоян няма да иде, не го знам. Както виждате, играем. Какво друго да правим? И така. Колет. Пишете долу в коментарите колко бролера имате вие. И колко купи сте. Опа, лаги ми леко. Браво, бе, Колет. О, не, трябва да бегаме. Трябва да бъгаме с 300 и ми убиха. Трето място. 4 къп. Както виждате. Чайте да видим. На 15 000 купи ни дава Митик. После 16 000 купи. Може ни даде тези случаи. 18 000. 20 000 ни дава Legendary Stardust. Не сме далече от 20 000. Както виждате, тук съм играл много. Ето това много ми помогна, за да взема. Ето.
Ето тази манячка. Само да я намерим. Ето тази манячка. Пипа. Пипер. Пипер. Аз се наричам Пипер. Защото те Пипер, бе, маня. Пиперче. Вие не ли наричате така? Пишете долу в коментар. А как наричате този? Аз не знам. Аз знам, че съм... Опа, ето така. Хора, лайквайте ето така, защото после ще получите 5 Legendary Star дропа. Супер се оказаха. Убиха ма. Убиха ни. О, Ринге! Убите! Шуй! Шушони! Пишете долу в коментарите дали тази песничка ви притеснява. Седи удар. 2 дни. Опа, изпълнихме квест. Ще. Още 30 такива ни трябват. 30. Хора, после ще може да вземем хакера Брок. Според вас най-много макифи и полски. Това е най-як. Да поиграем още малко. Видеото ако ще е около 10-15 минути. Опа, добре, Даймонд. Добре. О, но! Кринге! Ти огромно! Хора! Давай, убия! Давай! И така... Набушал, да. Основно да ни. Какво убиване! Взимаме ниво 14 копи. Така, взимаме ниво. Така, взимаме тези стинки, имаме 5000, може да си купим хайперчарж. Примо, може да си купим хайперчарж. Аз ще събирам до 10 000, чайте сега имам сега 5000, 6007, 8000, 9000, ще имам 10500. Ще имам 10500, ще имам макс на Примо и ще мога да му купа хайперчарж. Ай. Сега трябва да играем с Етлик. Let's go! Get ready.
Ще бавим. Ще бягаме. Ей, ти бите много бавно. Не, ще умрем. Заради... О, не! Умряхме. Дик, бах се да хора, вижте къс скин ми са паднал. Те сега ще ви кажа като не. Къде е Емс, бе? Скин ми са паднал в Mythic Star Drop. Така ще играем с нея Chicharacchio, defend yourself. Hashtag here's. Let's go! Follow me? Update my blog, Dr. Herself. Hashtag haters. Where'd I get perfume? Айде на точка кръстев скрол. А точка кръстев скрол. Също ги бием. Бакса. Oh, no, look at me. Hey, Chicharacchio, defend yourself. Eat one time. I'm only here for the trophies. Hey, Chicharacchio, defend yourself. Hashtag heals. AJ Chicharacchio, defend yourself. Hashtag heroes. О, той си е купил олия скин. Вид го имаше в маркета. AJ Chicharacchio, defend yourself. Oh, AJ Chicharacchio, defend yourself. Hashtag Chicharacchio, defend yourself. Hashtag heroes. AJ. Вот Тигано. Да крича момент. Оф. Не, тази ще ме убиеш. Браво. Follow me? I'm like feeling so attacked right Ну, окей, я видях.
дай! Айде, 28 секунди трябва да ги забравим So така. overpowered. A boat says, Айде, айде, брат! Десет, девет, осем, шест. Еми бим. И победихме! hashtag I'm so gonna win everything. Изпълниха пост. И хора, това ще е видеото. Надявам се да ви хареса. И абонирайте се за моя канал. И да, това е. Чакайте да видим кой ще апгрейтвам. Апгрейтвам, добре, няма ще път. Максим! Примо! Power level! Примо! Ето тези и ето този са мен... Ето този, този и този са минали и ето този са минали моите брои. Не. Някой бейте на дивуки. Десети пауър. Направихме примката на Макс Пауър. Макс левел и Макс Пауър. Вижте ли е интересно? Готе момент. И това ще е видеото за днеска, хора. Надявам се да ви е харесало. И до скоро! Чао!